60-та учебна година беше открита тържествено днес в професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров в град Петрич. Директорът на учебното заведение инженер Светла Данаилова пожела на учениците неуморност и постоянство, упоритост и желание да научават повече. За 60-тият юбилей гимназията по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров ще бъде домакин и на престижни национални прояви. През учебната 2019-2020 година в професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров, град Петрич, ще се обучават 506 ученици, от които 104 осмокласници. Новоприетите осмокласници, избрали за своето средно професионално образование икономическата гимназия в Петрич, ще се подготвят в 4 специалности – икономика и менеджмент, програмиране и офис менеджмент, организация на туризма и свободното време и специалност кетеринг. Директорът на училището Светла Дана Илова в емоционално слово подчерта, че новите ученици ги очаква едно вълнуващо пътешествие в професионалното образование, което ще бъде и интересно, и полезно за тях. Вярвам във вас, защото с успеха, който идвате тук, в нашата гимназия, вие ще поставите добро начало на вашето обучение и ще се радвате на добри плодове накрая. Драги ученици, и вие, които за първи път прекрачвате прага на училището ни, и вие, които вече сте навлезли в атмосферата на нашия училищен живот, аз ви пожелавам неуморност и постоянство в училище. Не губете устрема и желанието си да научавате повече, защото знанието е сила. С основателна гордост, директорът на гимназията по икономика и туризъм в Петрич, госпожа Светла Данаилова, анонсира, че за 60 годишнината училището ще бъде домакин на национални състезания по професии, а 36 настоящи златаровци ще практикуват в чужбина. Юбилейната годишнина посреща с вълнение днес и господин Живко Илиев, който преди 60 години е бил сред учениците, пристъпили прага на това училище. Животът му остава завинаги свързан с златаровската днес гимназия, защото Живко Илиев работи в учебното заведение и като учител от 1972 до 2003 година, когато се пенсионира. Днес обаче отново е на първия учебен ден. Спомня си, защото преди 60 години бях като тези ученици. Усмихнат и до ден днешен съм усмихнат, но бяхме две паралелки. Започва училище Откри се 15 септември 1959 година. Аз съм първия випуск. Сега съм, годините няма да ги казвам, млад се чувствам, нали? Но желая на всички ученици радост, щастие и успехи. И на всички родители усмихнати и да се виждаме, да се уважаваме и така нататък. Редица поздравителни адреси получи колективът на гимназията по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров за началото на новата учебна година. Сред тях от Синдиката на българските учители, от Министерство на образованието, от председателя на парламентарната комисия по образование, от началника на регионално управление образование Благоевград, от Стопанска академия Свищов и други приятели и партньори на училището. Лично кметът Димитър Бръчков поздрави днес също учениците и учителите в професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров. Нет плюс. Качеството, което очаквахте.